заседанието на парламентарната комисия по бюджет и финанси, на което трябваше да се гледат промените в данъчните закони, бе отменено поради липса на кворум. Депутатите от ГЕРБ не влязоха в зала, а тези от ДПС излязоха и председателят на комисията Йордан Цонев бе принуден да отложи заседанието. Миналата седмица депутатите приеха предложенията за поправки на първо четене в пленарната зала. Тестовете предвиждат възможност за увеличаване на данъчната оценка на сградите, което може да доведе до покачване на местните данъци и такси. Освен това, предложенията включват и промяна в ДДС ставката на ресторантьорите, като тя се връща на 20 от 9%.